Здравейте, приятели! Както ви казах, ние сме в подлеза на ЦУМ, Ларгото. Ето го нашия щанд, вече сме наредени. Чакаме ви! Имаме мед от липа, мед от манов, мед от акация, мед от магарешки бодил, блок, кайсия, лавандула, кориандър. Имаме мед с боровинки, мед с малини, мед с портокали, мед с ягоди. Елате да си направим едно хубаво смути. Имаме бомбонки с мед. Имаме, за който е болен, съжалявам много, но имаме спрей за гърло, спрей за нос, клева тинктура за пиене, прашец, имуностимулант. За кеф за душата, ето с какао. И най-новите ни свещи. Ето тази ни е нова. Вижте колко е дълга и голяма и гори часове наред. Ето този мечко също ни е нов. Не сте го виждали до сега. Ето това букетче с лаленца също ни е новичко. Ето този любопитен зайко гледа небето и той ни е нов. Имаме също. Това ми е любимо. Вижте го колко е яко. Мехурест заек. И така. Айде, тук съм. Не жиля. Спокойно.